Срещата между лидерите на Европейския съюз и турския президент Ердоган трябваше да успокои напрежението между двете страни. Сближаване не настъпи. Вместо това бяха разменени ясни послания. От Варна за Deutsche Welle информира Барбара Везел. Представителите на Европейския съюз и Турция се срещнаха на официална вечеря в дъждовната Варна. И човек се пита какво разбирателство може да бъде постигнато по времето между салатата и основното меню. По-късно дори българският премиер Бойко Борисов заяви за пресата, че това е била една заредена с напрежение среща. Но въпреки това вниманието трябвало да бъде съсредоточено върху общите неща, а не върху разногласията между Европейския съюз и турското правителство. Българският премиер похвали Анкара за това, че междувременно изпълнявала толкова добре задълженията си по споразумението за бежанците. А що се отнасяло до съществуващите проблеми, то към тях трябвало да се подхожда стъпка по стъпка. Който е чул изявлението на Доналд Туск е разбрал, че няма придвижване напред и на сантиметър. Доналд Туск, който представлява страните членки, описа своето настроение от срещата с думите «смесени чувства и ясни послания». Той заяви, че Турция трябва да спазва демократичните стандарти като кандидат-член. Ние сме загрижени, защото основните права и върховенството на закона са застрашени, заяви Туск. От дългия списък на европейските критики той посочи кризата около пробните газови сондажи по Кипърското крайбрежие, срещу които Анкара заплаши с бойни кораби. Назова и случая с двамата гръцки войници, арестувани от турските власти, и напомни за задържаните европейски граждани и арестуваните турски журналисти. Доналд Туск говори със сериозна загриженост и за турската военна операция в Африн. Нашата връзка преживява тежки времена, обобщи ситуацията той. Турският президент се оплака от критиката срещу Турция. Той нарече военната операция срещу кюрдите в Африн борба срещу тероризма. При това Ердоган постоянно обявява за терористични организации Ислямска държава, Кюрдската работническа партия ПКК и сирийско-кюрдските бойци от YPJ, които между другото Западът въоръжава като съюзници. Европейския съюз трябва да престане най-сетне с пресилените си критики и да не прави грешката да изолира Турция от партньорството, обясни Ердоган. Това не звучи ли като заплаха? Ние спазваме човешките права, подчерта Ердоган, и ще продължим операциите си срещу терористите. А що се отнасяло до бежанците от Африн, те ще ли да се завърнат по домовете си, след като оттам бъде ли прокудени хиляди терористи? Списъкът с желанията на Турция съдържа преди всичко познатите изисквания. Става дума за либерализиране на визовия режим, който беше предвиден във връзка с споразумението за бежанците, но е блокиран в знак на протест срещу нарушаването на върховенството на закона в Турция. Става дума и за актуализиране на митническия съюз. Ердоган би искал темата да бъде деполитизирана и да бъдат преодолени техническите проблеми. И в това отношение страните членки отказват да помагат на автократично управляващия турски президент за постигането на нови икономически успехи. Единственият функциониращ елемент от сътрудничеството с Турция е споразумението за бежанците от 2015 година. Две години след подписването на споразумението в Европа са пристигнали само 200 000 души, търсещи убежище. Почти всички са влезли в Европейския съюз през Либия. В голяма степен Турция е прекъснала бежанския поток през Гърция. Изглежда обаче, че някъде се води двойно счетоводство. Турският президент упорито твърди, че Европейския съюз все още не е изплатил всичките пари от обещаните на времето 3 милиарда евро. Европейците от своя страна обясняват, че цялата сума е изплатена или е планирана за хуманитарни проекти, които пряко подпомагат сирийските бежанци в Турция. Само малка част от парите отиват от турското правителство и Европейския съюз обвинява Турция в бюрократични спънки и непрозрачни разходи. Междувременно Европейската комисия одобри изплащането на втория транш от нови 3 милиарда евро за бежанците в Турция. Понастоящем страните членки все още спорят как да бъдат набавени тези средства. Споразумението за бежанците дава възможност на Ердоган постоянно да оказва натиск върху Европейския съюз и да поставя под съмнение неговите ценности и морал. Въпреки това, досега той изпълнява поетите задължения в сделката, независимо, че от време на време отправя заплахи. За дипломатическата любезност във Варна се погрижиха най-вече председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер и българският премиер Бойко Борисов. Юнкер прочувствено благодари на турския президент за успехите на споразумението за бежанците.
Той заяви, че е бил огорчен от напрегнатите отношения, защото винаги подкрепял желанието на Турция за пълноправно членство. Винаги съм бил против прекратяването на преговорите, заяви той. Големите демокрации би трябвало да могат да говорят открито за проблемите, каза Юнкер, и накрая нарече Ердоган свой приятел. Според председателя на Европейския съвет Доналд Туск, върховенството на закона, свободата на пресата, двустранните отношения с Кипър или Гърция, както и военната операция в Сирия, си остават обективни проблеми в Турция. Само напредъкът по тези въпроси може да подобри отношенията ни, заключи Доналд Туск. В крайна сметка Ердоган получи това, за което беше дошъл във Варна. Споразумението за бежанците остава в сила, пише и Дневник. Европейския съюз потвърди, че ще изплати следващите траншове от съответно 1 милиард и 200 милиона и 3 милиарда евро по сделката «Пари срещу спокойствие». Сделката, потвърдена в Евсиноград, по никакъв начин не позволява да игнорираме факта, че отношенията между Анкара и Брюксел са в много ниска точка. Как можем да разчетем вчерашния призив на президента Румен Радев към Бойко Борисов да постави пред Ердоган темите за намесата на Турция във вътрешните ни дела, особено в изборния процес и за обезщетенията за имотите на бежанците от Беломорска Тракия? Тези въпроси, зададени от държавния глава, са основателни. По-важен обаче е подтекстът. А то е, че президентът поиска да внуши, използвайки менторски, леко назидателен тон, че Борисов се нуждае от напътствия и съвети, пише Петър Чулаков. Този път премиерът запази самообладание и не се подаде на закачката. Той демонстрира гъвкавост. От една страна се вслуша в държавния глава и потвърди, че е поставил въпроса за тракийските бежанци. Същевременно от друга подчерта, че не трябва да се смесват двете теми – тази за проблемите между Турция и Европейския съюз и тази за напрежението между София и Анкара. Някои коментатори подчертаха изненадващата неловка тишина на повечето патриотични формации, особено на тези в лагера на управляващите, по темата за посещението на турския президент. При всяко положение трябва да е ясно, че в отношенията си с Анкара София трудно би могла да действа рязко, необмислено и волунтаристично. Причините. България е мултиетническа страна. Близо 9% от населението са турци. Опасност от етнически партии, които да действат поощрени от Анкара, още по-активно в нашия тил. Наличие на значителни взаимни и за двете държави икономически интереси и така нататък. Макар след срещата във Варна да не се получи рязък положителен обрат в отношенията между Турция и Европейския съюз, в случая запазването на статуквото е за предпочитане пред политическите земетресения, пише още Петър Чулаков. Срещата във Варна постигна очакваното и то не е малко, пише и Даниел Смилов. Добронамереният тон и снимката накрая са свидетелство, че диалогът между Европейския съюз и Турция продължава. Основната пресечна точка на интереси е споразумението за бежанците. То беше препотвърдено, което е важно за Европа. По отношение на авторитарните практики в Турция, нарушаването на правата на хиляди задържани, напредък няма. Самият факт, че се говори с президента Ердоган въпреки тях е компромис в полза на Турция. Това, което иска премиерът на Австрия Курц, незабавно прекратяване на преговорите с Турция, би лишило Европейския съюз от инструменти за влияние върху тази страна. В този смисъл то не е разумно. Формалното оставяне на преговорния процес за присъединяване на Турция отворен е в полза на Европейския съюз. То е надежда за опозицията срещу Ердоган в Турция. Митническото споразумение е основен лост на Европейския съюз в преговорите. Продължаването на диалога би позволило този лост да се използва ефективно. По Сирия позициите на Европейския съюз и Турция се разминават. Ердоган иска безусловна подкрепа срещу кюрдите, която няма как да получи. Тук той е в изолация обаче, защото Русия и Съединените американски щати са също срещу него. В този смисъл Ердоган ще търси някакъв компромис или ще се опита да изтъргува липсата на подкрепа от страна на Европа за компромиси по други теми. Митническото споразумение, енергия или нещо друго. Българското участие в срещата не е като посредник, ние сме част от Европейския съюз. Президентът Радев и БСП настояваха срещата да се превърне в патриотична мобилизация на електората с теми като тракийските земи и сърдечните граници на Ердоган. Добре е, че Борисов не тръгна в посока на медийни задявки с Турция, смята и Даниел Смилов. Българските интереси се гарантират при единна външна политика на Европейския съюз и при здравина на нашите институции, включително армията.
Медийните задявки никога нищо не са решавали. Що се отнася до двустранния диалог с Турция, в тази ситуация той може да е успешен само при общо подобряване на отношенията Европейски съюз-Турция. Така че добре е да не се слага каруцата пред коня. Обществени протести срещу репресиите в Турция са нещо нормално и демонстрират запазената чувствителност на хората към безобразията на режима в съседна страна. За съжаление у нас те бяха сравнително малки, може би и за това сме удобни като място за срещи. Трябва да свикнем, че понякога разговори се водят и с хора, които не споделят базови принципи на политическия ни морал. Разговорите с тях, дори споразумения с тях по важни теми, не ги оневиняват, нито са израз на подкрепа за действията им. В крайна сметка запазването на мира и добросъседството понякога изисква компромиси. За момента компромисите са в границите на разумното. Като цяло, без да става дума за някакъв дипломатически пробив, все пак във Варна имаше свършена работа.